умреш от студо, ей! Още малко само че отгоре да се намери. Ама няма как да бъде. Давай, давай! Какво направи, бе? Той колата. Ей, годи, юнгата. Свир вода. Не се намокриш, юнга. Да, дърпай. Дърпай, помагайте му малко, бе. Не, приемте там. Минус 3 градуса е вънка. Дай, брато, дай! Дай! Браво, юнга! Браво, мама. Си ебах майката. Браво! Ево, да слушне. Таз Хонда си ебал. Дионик, на лято се снима. На лято ли? Аз на лято. Аре, давай, бе, пробвай, аре, Месец. пробвай, бе, мака. Не им стиска, и на мен не ми стиска. Са на мокър се разболея, няма. Няма ли страх? Мъже си е мъж. Ай, Борка, влизай. Кани възстрани. Аз снимам, брат. Аз ще влизам, ама аз снимам. Да, ме, аз ще Ти не можеш да снимаш. Ти кога си държал такова нещо? Кога си държал такова нещо? Чакай, ще го чупиш. Давай, нали исках те клип? Хондата. Хондата снимай. Снимай Хондата, да видят хората вътре сега жаби да не от. Мръзнеш, же, брат. Ама той ще замръзна. Няма нищо, бе. Нямам нищо. Паласките почнаха да излизат. Четвърка тук ли? Как е, мак? Как съм, кажи? Как са? Аре, влез, сядаме. Юнга, спирам ли вече? Чакай, снимам още му. Снимам, аре. Стигай. Яла главата да снимам. Калта. Калта. Я стягай, ама. Стискай, ама. Така. Те сега работа. Къде ще изтриш много, ей? Минус 3 градуса е вънка в Какво да момента. направим, брат? Те мокърите. Honda, Polaris, Yamaha. Не, бе, снимай поне да разберат хората кой е истинския мотор, бе. Така, другите не им стиска да влизат. Ей, Сики, всичко е мокро. Ти бъде се прибирай.